Развитието на национален парк Пирин и на ски зоната в Банско ще бъдат обсъдени на среща в Министерството на околната среда и водите днес. Участие ще вземат министри, депутати, кметове от региона, представители на екоорганизации и на концесионера, на туроператорите и на Българската федерация по ски. Преди месец вицепремиерът Валери Симеонов обяви, че е постигната принципна договорка за изграждането на втори лифт в Банско, но за целта ще трябва да се промени концесионният договор. Проектът предизвика протести на екоорганизации, според които разширяването на ски зоната ще ощети природния парк. На противоположната позиция са сдружения на жители и хотелиери от Банско и региона. Те настояват да се разреши изграждането на допълнителни съоръжения, защото сега съществуващите не могат да поемат потока туристи. Впоследствие министър-председателят Бойко Борисов възложи на ресорните министри да дадат публичност на проекта на решение, с който се предлага промяна в концесионния договор за експлоатация на ски зона с център Банско. Той настоя да бъдат поканени представители на екоорганизациите и да се отговори на всичките им въпроси, за да бъдат разсеяни съмненията им, че ще бъдат нарушени процедури по опазване на природата.